трябва да речеш. Аз съм в геймър сериал и ще бъде в следващия епизод на гласа. Защото това ще вземе яйца. На друго шоу ще вземе яйца. Това пак ще бъде долу на десния долу. Има на шоу. И оставете лайк, ако искате да продължа поредицата, защото никога до сега не съм я играл. Мамо, къде ме остави? За всеки родител, който търси изгубеното си дете, времето е деликатна тема. Каквото видео само съм играл така от време време, както виждате съм 21 000 купи и докато отсъствах в Brawl Stars имаше доста неща, които се случиха. Ако сте гледате най-яките видеа на Brawl Stars всяка седмица, петък 6 часа. Първо За 170 джема. Имаме 181 джема. Аз съм Филип БГ и добре дошли в... Здравейте на всички и добре дошли на ново видео в канала. Бах играта човек 3 часа. Охо, кой е това сега? Бива ли така? Бива ли така е? И здравейте хора, аз съм Blackvest Gamer TV и да, по принцип това е трейлъра на моя канал вече, който не знае, може да го изгледа в началото пак. Все пак се постарах да сложа клиповете, които аз по принцип гледам на българските ютубери. Въпреки, че аз не знам от колко време не съм правил клипове и може би в началото направих един клип, който може би не знаете, е все пак началото на мой канал, който сега ще почна да обяснявам какво ще качвам, какво ще реагирам и така нататък. Да, впрочем, само да ви кажа верно, не дейте да се абонирате за Филип БГ. Абонирайте се за Blackvest Gamer TV, Blackvest BG Gamer, както се вика, 2003. Също, друго нещо, което искам да знаете, е, че когато почнах да казвам, че играя Clash Royale, по погрешка може да съм казал Brawl Stars. Така че, моля никой да не ми се смее в точния момент, когато казвам Brawl Stars, без да искам, аз се поправям. И друго нещо. Много от вас трябва да се абонират за моя канал, защото ще почвам по-лека да качвам клипове, кога мога, ако изобщо съм свободен. И да. Така че очаквам да гледате клипа с големо удоволствие и ясно изяснено от вас забавление. Не да ми се подигравате, ама за друго говорим. Здравейте хора, аз съм Blackvest Gamer TV и днес ще играя малко в Squad Buster. Вижте, ужасно силна антри. Днес, понеже качвам първия си трейлър на канала и не искам да започваме така с нормалното да показвам си лицето. Направо ще почна да играя и ще ви обясня всичко от до. Така, значи, понеже от много години, като качвах тогава в
миналия ми профил Blockvest BG Gamer 2003. Сега ми е кофти, че го загубих. И не само това. Загубих и единия канал, който беше тогава на Крисбой, където тогава качвах клиповете. Там с Петък, където е. Демек, лошият Демек, където завладява той е Пен и беше, ако не бъркам така. Не знам как беше. Много от вас се чудят защо сега качвам това видео с цел да събере гледане. Не е така. Много отдавна, нали, аз тогава качвах по едно видео. И беше лесно тогава. Имаше хора, които ме солеха, хейтеха. А имаше такива, където буквално ме подкрепяха в какъвто и да е момент. Но какво да направиш? Един път вече ми се е случило, така че не искам отново да се случи. Също така ще има въпроси и отговори. Ще има реакции на Филип БГ, на Евгата, там неговите видеа, където е. Впрочем, абонирайте се за Евгата Драганов. Извинявам се, много бързам да говоря и не се усещам какво казвам в бързината. Другото, което искам да кажа е последвайте ми TikTok профила. Не за такова да ме хейтите и там. Просто да имам повече последователи и да си развия другото, че ще качвам и от време на време в TikTok и в YouTube и може и като стигна 50 абоната да стримвам. И другото, посетете блога на Kid Gaming или по-точно клана. И ако искате да го добавите в Squad Busters, само напишете Cloudy Kid Gaming. И ще го добавите като приятел. Другото нещо, сега понеже ако ме питате какво играе, Brawl Stars, говоря глупости, Clash Royale. И да, понеже много от вас все още не ми вярват, че аз в момента, ако кача някой клип, ще е добре, но actually, преди не знам колко години правиха така клипове от нищото. Но не се получиха нещата с Roblox само. И зато и сега само снимам на тия игри, за да знаете, че като почнем отново да качвам, няма да е като преди само на Roblox и на Brawl Stars да бъде, ами ще има и други игри, които аз ще играя въпреки това.
И в двата случая няма да качвам само един контент. Ами ще качвам повече от един. И другото. Не забравяйте също да се сабскрайбнете за моя канал. Го споделям на вас само хората вилали. Че нали някои не са се сабскрайбнали като вас. Шегувам се. Само Монстъра и още един човек, който не го знам. Но е важното да се сабскрайбнете. Иначе пропускате много клипове, в които аз въпреки и да не качвам, е нужно поне да кача нещо. Сега, например, бех качил точно до това, за да ви напомня, че Squadbusters глобално ще е пуснато за телефоните и таблетите, демек. И за комповете ли беше тогава? Не съм казал май за това. И за комповете ще е. Но причината, където го пуснах, е, че нали моят приятел Kid Gaming или Стойко, както му викам, той поне ми беше изяснил точно какво трябва да направя. Даже тогава гледах и клип на Дидо Долна Ди. Истинския Дидо Ди. И да, той също беше го изтеглил. Даже бех написал на Ванко YT да почне да играе Squadbusters. Знам какво ще каже, знам, че е трудно, но поне и аз се старая като него да играя колко искам Squadbusters и на мен ми беше трудно тогава да знам как се играе. За жалост аз успях да разбера как се играе тази игра и беше лесно. Просто трябва да събираш склад, да демек отбора си, както се вика. И не е сложно, просто някои хора не могат да го разберат, както аз, например. Защо никой от хората не свиква да да се справи с тази игра. Айде, аз преди това не знаех как се тегли, не знаех и за какво ми е тази игра. Ама доказателството е, че тази игра е по-хубава от всички останали, където ги правят на... Просто на мен повече ми е омразно да спират сървърите, например, на някои такова игри. Например, на Clash Mini спряха сървъра тотално. И каква беше причината? Защото никой не я играе. Actually си е така. Извинявам се, ама не може така да спрат една игра и да пуснат още сега на този ден друга игра, която повече ще се играе от други хора. Аз ако съм на техно място, по принцип, ще ги оставя тия игри, където хората не са ги играли по принцип. Аз още не бях свикнал да играя Clash Mini, обаче играх. Не съм се отказвал дори. Обаче какво стана? Supercell затвориха сървърите на Clash Mini
И до там. И няма да забравя от сега нататък как ми беше лесно тогава да играя Clash Mini. И също, ако искате, мога да направя и туториал как да си изтеглите Squad Busters без проблеми. Но ще се чудя как да го измисля тия дни. Може и да не е днеска или утре, или някой от другите дни. Може да е другия месец или там, кога мога. И нещо по-важно. Не пропускайте много стримовете на Kid Gaming. Защото той ми е приятел и не заслужава така да му пропускате стрима. И друго нещо, което е, ако искате да правя клипове по-често на какво да са, защото съм на една игра малко става скучно след това. Все едно да пускаш нещо и хората да гледат повторение на клип отново и отново. Мен така много мразя, като пускат клипове отново и отново. Не като ефката. Но да. Сигурно ще има и други клипове, които ще качвам не знае на кога. Но да. Това беше всичко от мен. Аз бях Bloodwest Gamer TV и ще се видим в следващото видео. Айде!